Кой взе приза лекар на годината на Български лекарски съюз Стара Загора? Първа копка на скейт парка в новия парк на града, кога ще бъде готов? Откриха изложба по повод 140-та годишна от рождението на Васил Маринов. Уважаеми зрители, добър вечер! Гледате емисията Новините днес на телевизия Загора. Аз съм Женя Манахилова. Регионална колегия на Българският лекарски съюз в Стара Загора на тържествена церемония връчи престижните отличия лекар на годината. Кои са призьорите, вижте в следващия репортаж. Регионалната колегия на Българския лекарски съюз в Стара Загора на тържествена церемония връчи престижните отличия лекар на годината. Минути преди това, лекари откриха своя нов офис на регионалната колегия на Българския лекарски съюз. Председателят на регионалната колегия в Стара Загора, доктор Генка Пейчева, откри тържеството с приветствие към лекарското съсловие. Честит празник, колеги! Много ми се иска този празник да го направим значим, важен, съществен. Искам да покажем на обществото, че хубавите, добрите лекари, истинските лекари сме тука. Ежедневно работим, стараем се, трудим се. Наградата лекар на годината за регион Стара Загора получи педиатърът доктор Георги Озунов, който повече от 20 години ръководи дома за медико-социални грижи в града на Лепите и е посветил живота си на недоносените бебета и на децата с увреждания и техните семейства. Наградата му бе връчена от председателя доктор Генка Пейчева. Доктор Георги Озунов е специалист по детски болести, магистър по стопанско управление и здравен менеджмент. Има специализации по инвазивна терапия по медико-социални дейности в Съединените щати и Европа. Автор е на иновативния за страната модел за ранна интервенция на уврежданията. Работата му е високо оценена от Министерство на здравеопазването, където е привлечен създаването на редица закони като експерт в медико-социалните дейности за деца. Аз имах наистина късмета да работя с невероятни личности, които невероятни личности ме научиха на много неща. И ако през годините съм правил нещо, то това е аз да науча други хора покрай мен и те да бъдат лекари. Да знаят, че медицината не е само наука, а е философия и изкуство. И това все пак е награда не само за мен. Това е награда за целия ми невероятен екип. Екип, с който се гордея и в настоящия момент, който освен с пожарите в медицината, даже може и с други пожари да се справи. Благодаря ви! Призът за дългогодишна дейност в областта на медицината и конкретна специалност получи кардиологът доктор Наню Нанев, който е неизменно на лекарския си пост от 32 години. Благодаря на съдбата, че ми дари възможност да се уча на практическа медицина и професионална етика от лекари като доктор Найден Георгиев, доктор Петър Михайлов, доктор Христозов и доктор Милчо Маринов, каза при получаването на наградата доктор Нанев. Наградата за развитие и въвеждане на нови технологии и методики отиде при специалистът по образна диагностика доктор Любомир Трифонов. Той е специалист по диагностика на млечната жлеза със специализации в Италия, Австрия и Националния онкологичен център в България. Иновацията, заради която му беше присъдена наградата, е въвеждането в Старозагорски регион на изследването на млечната жлеза с метода на дигиталната томосинтеза. Така Стара Загора се превръща в единственото извънстолично място, в което се провежда подобно изследване. То съчетава томография и мамография под контрола на високотехнологичен софтуер. Лекарското семейство Гергана и Стоимен Гечеви от Павел Баня получиха приза за млади медицински надежди на България. Ти си нашето бъдеще. Двамата са лекари трето поколение, специалисти по физиотерапия и рехабилитация. Имат успешно участие в конгреси в страната и чужбина. С
Старозагорци предадоха близо 140 кг опасни битови отпадъци през тази година. Кампаниите се проведоха през май и октомври. По време на двете кампании за събиране на опасни отпадъци от домакинствата, пролетна и есенна, в мобилните събирателни пунктове, разположени в парк Зеленият клин и парк Артилерийски в Стара Загора, бяха предадени близо 140 кг опасни битови отпадъци. Събрани бяха за обезвреждане остатъци от лакове, бояджийски материали, разтворители, киселини и основи, лекарства с изтекъл срок на годност и други. Системата за разделно събиране на опасни отпадъци от домакинствата ще продължи да функционира и през следващите години. Мобилни събирателни пунктове ще се организират два пъти годишно с продължителност най-малко от 2 дни. Датите и мястото за разполагане на мобилните събирателни пунктове се определят в срок до 31 януари на съответната година. Извън периодите на провеждане на кампаниите с мобилни събирателни пунктове, гражданите могат да предават опасни битови отпадъци в Центъра за рециклиране на обект Регионален център за управление на отпадъците Стара Загора и в землището на село Ракитница. За приемане на отпадъците не се заплаща такса. Работното време на обекта Регионален център за управление на отпадъците Стара Загора е всеки ден от 8 до 19 часа. В Център за рециклиране опасните битови отпадъци се съхраняват временно в специализирани контейнери при условия, гарантиращи безопасността за здравето на хората и околната среда, след което се предават на лицензирани фирми за тяхното крайно обезвреждане. За 11-ти пореден път консултантска агенция, официален представител на холандските университети за България, организира Дни на образованието в Холандия в Стара Загора. Посещението на Дни на образованието в Холандия в Стара Загора е особено подходящо за ученици в 12-ти клас, които вече са избрали Холандия за дестинация за продължаване на своето образование. Освен възможност за лични срещи с 87 университета от Холандия, учениците и техните родители имаха възможност да се запознаят с настоящи български студенти в Холандия, които да споделят личния си опит с холандски преподаватели от различни факултети и програми, както и да получат персонални консултации за студентско финансиране и подготовка на мотивационно писмо. Днес в Стара Загора са представени 10 университета от Холандия. В останалите градове изложението се състоя и в София, и в Варна, и в Русе. Имаше една идея повече университети, в София бяха 15, но до Стара Загора успяхме да дойдем с цели 10 университета от Холандия. Целта на самото изложение е да представим образованието в Холандия, възможностите в Холандия, студентския живот в Холандия и да дадем възможност на всички студенти и кандидат студенти от Стара Загора да се запознаят лично с университетите. Всеки университет, освен холандците, имаме гостуващи български студенти, които в момента учат в тях. Идеята е да разкажат какво е да си студент там. Колко студента сте изпратили до момента и обикновено къде се реализират те? До момента сме изпратили над 1770 студента от България. Реализацията им е навсякъде. В момента имам студенти абсолютно навсякъде. Имам студентка в Нова Зеландия, в Мексико, в Европа почти навсякъде, няма да ги изреждам като държави. Общо заето всички гледат да отидат на екзотични места, поне по време на стажа им. Имам студенти, които си карат стажа дори в България. Възможностите са много. Какво е различното във висшето образование в Холандия? Холандското образование е много модерно, много съвременно. Най-различното нещо може би е самата включена практика в програмите. Във всяка бакалавърска програма има включен 6-месечен стаж. Съответно всички студенти, които завършват университет, завършват освен с диплома и вече с 6-месечна практика по специалността, което им дава страхотни възможности за реализация. Всички студенти работят с много компании и предоставят възможност студентите да имат по-близък достъп до съответните компании. Много е модерно, много е съвременно, правят се много групови проекти, много е различно от нашето и общо взето е доста забавно и доста близко до младите хора като разбиране, като желание и като интереси. За учениците от 12, 10 и 11 клас, които все още се колебаят в избора на програма и университет, пък се дават възможност да разберат повече за образователната система и финансирането в Холандия, да направят разлика между отделните институции и да получат информация от първа ръка, което ще им помогне да направят своя избор. Продължаваме с една любопитна новина. Близо еднометрова иглана свалиха от липа в Стара Загора. След сигнал на горещия телефон, влечугото бе свалено от спасителен екип. Вижте повече за спасителната акция.
Сигнал на безплатният горещ телефон на община Стара Загора за почти еднометрова зелена иглана на висок клон събра спасителен екип вчера следобед. Влечугото бе свалено от липа, намираща се на кръстовището на улиците Васил Левски и Пенчо Минев в Стара Загора. В спасителната акция са участвали близо 10 души, сред които директорът на зоопарка, доцент Радослав Михайлов, началникът на отдел административно и информационно обслужване на община Стара Загора Боян Даскалов и доброволци. С помощта на вишка животното е свалено, а след това е откарано в Старозагорската зооградина, която има статут на спасителен център. От думите на директора стана ясно, че игланата е прегледана, нахранена и вече е сред себеподобни и на сигурно място. При закупуване на подобен вид екзотични любимци от техните стопани се изисква регистрация, припомниха от администрацията. До този момент няма информация на горещия телефон за изгубено влечуго от този вид в града. Представят книгата «Шампионите разказват живи спомени на известни спортни личности на Стара Загора, трета част». Това ще се случи на 17 октомври от 18.30 часа на четвърто експозиционно ниво в Регионален исторически музей. Преглеждат безплатно за диабет в Стара Загора. Изследванията ще се проведат на 17 октомври от 8 до 12 часа на партерния етаж в медицински център на улица Поп Минчо Кънчев, 89. Безплатни измервания на кръвна захар и гликиран хемоглобин ще бъдат проведени в 19 населени места в цялата страна. Те са част от образователната кампания «Открито за диабета», която се организира за 8-ма поредна година от фармацевтична компания. Целта на инициативата е превенция, ранна диагностика на захарен диабет тип 2 и правилен контрол на заболяването, което в световен мащаб се превръща в новата здравна пандемия. Стара Загора, изследванията ще се проведат на 17 октомври от 8 до 12 часа на партерния етаж в медицинския център на улица Поп Минчо Кънчев, 89. По данни на Международната диабетна асоциация, броят на пациентите с диабет по света надвишава 425 милиона души. Всъщност, всяко семейство е засегнато от болестта, защото всеки 11-ти човек по света има диабет. У нас над 430 000 българи живеят с тази диагноза. Всеки втори пациент с диабет не постига препоръчителните нива на кръвна захар. Това от своя страна може да доведе до сериозни усложнения, които често са животозастрашаващи. Те могат да бъдат избегнати чрез ежедневни грижи и добро лечение на заболяването. По случай Световния ден на борба с диабета от септември до края на месец ноември ще бъдат организирани 23 измервания на кръвна захар и гликиран хемоглобин. Символична първа копка на скейт парка в продължението на парк Артилерийски в Стара Загора бе направена днес. Вижте. Символична първа копка за изграждане на скейт парк в Стара Загора бе направена днес от временно изпълняващият длъжността кмет на община Стара Загора инженер Янчо Калуянов. Скейт паркът ще бъде построен в продължението на парк Артилерийски и ще отговаря на всички стандарти и изисквания за безопасност, уточни главният архитект Виктория Грозева. Самото съоръжение е около 800 квадрата, до цялата площа около 2 декара. Като има всички съвременни изисквания, които трябва да притежава такова съоръжение, както и безопасни и с качество, които да допринесат за експлоатиране, доколкото е възможно безопасно за такъв вид екстремен спорт. Призовавам всички ползватели, които от най-малка детска възраст са запалени по екстремни спортове, да ползват разумно и с внимание, тъй като все пак това е съоръжение от по-екстремен характер и има необходимия разум на ползване. Така че живот и здраве ще го видим след няколко месеца изпълнен и пуснат в експлоатация. Скейтпаркът ще бъде разположен на обща площ от около 2 декара, а самото съоръжение ще заема 800 квадратни метра. Изложбата Васил Маринов 1879-1943, посветена на 140 годишнината от рождението на художника, бе открита днес в западната зала на художествената галерия в Стара Загора. В експозицията са включени 40 живописни платна и рисунки от различни периоди. Изложба на Васил Маринов 1879-1943 година бе открита в художествената галерия в Стара Загора. Тя е посветена на 140 годишнината от рождението на художника.
Това е едно от имената, с които Стара Загора през първите 4 десетилетия на 20 век придобива известност като един от най-активните художествени центрове на страната. Това от една страна. От друга страна, много от младите хора в уния поколение придобиват от него интереса, вниманието, отношението към изобразителното изкуство. А нека да не забравяме, че редица от по-късните големи художници на България, свързани с Стара Загора, са реално негови ученици. Това е едната страна. Другата е, че със своята активност Васил Маринов определя ритъма на художествен живот в Стара Загора. Това е човек, който не само организира толкова много изложби през тези първи 4 десетилетия, но и успява да привлече редица големите имена на българското изкуство да прави изложби тук в Стара Загора. В експозицията, подредена в западната зала на галерията, са включени 40 живописни платна и рисунки. Неговото творчество общо взето се определя от 2-3 периода. Единият, който е много драматичен, това е периода на войните. Реално от 1912 до 18 година той тъй или иначе е на фронта, като военен художник. И отчитайки абсурда, ужасите на войната, в повечето от неговите произведения, рисунки и картини, не толкова търси фанфарите, колкото безсмислието на войната. Ранените войници, убитите войници, гробовете на неговите приятели и прочие. Това е едната страна. Единственото изключение прави една картина от 1916 година, Освобождението на Македония, която отговаря на тогавашните представи за едно представително изкуство. Иначе неговата преценка към войната е ясна и точна, като на много от художниците от това време. Другият му период е свързан с битовия жанр, който реално му е на сърце, в който я вижда своето място в изобразителното изкуство. Той, между прочим, и с тая част от изкуството се е по-популярен, особено в Южна България. Козарчета на водопой, картини, които имат битов жанр, розобер и прочее. Васил Маринов е художник, който не стои на място, обикаля. Правейки, подготвяйки си излети за почивните дни, реално той си подготвя и бъдещите картини. Изложбата, макар и камерна, включва творби от най-ранното до най-късното творчество на Васил Маринов и ще остане подредена в галерията до 10 ноември. И утре няма да работят светофарните уредби на две възлови кръстовища в Стара Загора. На улица Генерал Столетов и булевард Руски и на улица Генерал Столетов и улица Цар Иван Шишман. Причината е ремонтни дейности. Информацията е на пресцентъра на общината. Това бяха новините днес на телевизия Загора. Бъдете с нас и утре в 19. Спокойна вечер!